категория до 70 кг, продължителност на мача 3 рунда по 3 минути. Време да посрещнем бойцът от синия ъгъл Виктор Кривой. Червеният ъгъл Иван Ангелов. Уважаема публика в синият ъгъл, 21 годишен представител на Република Молдова, който направи своя професионален дебют на ринга на Макс Файт. Многократен призьор от международни турнири по аматьорския правилник. Моля вашите аплодисменти за Виктор Кривой! Негов опонент в червеният ъгъл, представител на Велико Търново. С една победа и равенство в К1, многократен шампион от турнири по аматьорския правилник, преподавател по международни икономически отношения в Стопанската академия в Свищов. Моля, приветствайте Иван Ангелов, професора! Рефер на двубоя ще бъде господин Георги Георгиев. Доктора по икономика, още един боец, който живее в Велико Търново. Правеше спаринги с Тинко Банабаков и с Мартин Иванов, който малко по-раничко днес също записа победа по правилата на професионалния бокс, отказвайки Иван Николов Вакича, след като Вакича получи жесток хематом на главата. От това, което сме виждали до момента от Виктор Кривой, може да предположим, че той ще има същата състоятелност в своите удари. Ако може така да бъдем, да уточним и да кажем, че ще бъде последователен, много беше последователен в това, което имаше като намерение в предишната си среща и го изпълняваше до самия край. Кривой се би с Теодор Гаврилов на Макс Файт 48 и загуби от българина. Това е втори профи матч за младия молдовец. Да видим как ще се представи срещу Иван Ангелов. Опитва още в самото начало да респектира съперника си с хайкик Ангелов. Сега проверява обхвата на ударите на съперника си. Получава лоу-кик, но връща веднага. Опит за хайкик на 33-годишния боец, който е от Свищов, но както вече изпълнява, живее в Велико Търново. Работи много добре с краката Ангелов. В същото време се отдръпна на време, когато към него връхлитеше дясната ръка на Кривой. Киковете са най-силните оръжия на Иван Ангелов и той още от началото на матча започва да ги използва. Сега пасира и кик в тялото, след това пробва на Омаваши и пак се понася в атака. Стъпка напред, две назад и отново в атака с краката. Има проблеми и с натиска Виктор Кривой, който е шампион на Молдова по Муай Тай, но определено не може да отговори на тези страхотни кикове. Поне да сега успява да ги блокира. Опитва се да върне, опитва се да покаже, че и неговите кикове са застрашителни, но ако сравним това, което двамата показват до момента, просто не е еднакво, нито като амплитуда, нито като сила на киковете. Много добре завършва комбинациите си с лоу-кикове Иван Ангелов. Ето сега един вътрешен лоу-кик. Опитва се да притисне към въжетата Виктор Кривой, своя съперник, но получава десен прав след това и комбинация от удари, завършили с тесен хай-кик, кик в тялото. Добре действа Иван Ангелов, но ето че и Виктор Кривой започна да отвръща с тези лоу-кикове. Зачерви се сериозно външната част на лявото бедро на Виктор Кривой от всички тези кикове, които получи. Вижте как завършват неговите. С пръстите едва достига до Ангелов.
тук вече ще опре и до закалката на двамата, кой умее по-добре да поема тези брутални лоу-кикове. Ето го и треньора Станислав Корней, човека, който се грижи за подготовката на Виктор Кривой. Още един лоу-кик в водещия крак на Виктор Кривой. Пропусна сякаш този ляв прав тук, изплещя добре обаче и левия кик в тялото на Ангелов. Силно се опитва да завърши рунда Виктор Кривой, осъзнава, че по-голямата част от тази начална фаза от матча беше за Иван Ангелов. 15 секунди до края на първия рунд. Притиснат към ъгъла е Ангелов и тук беше свален. Тежко попадение. Иван Ангелов ще успее ли да се изправи малко преди края на първата част. Започна добре матч Иван Ангелов, но в края на първи рунд този нокдаун може да окаже огромно влияние върху крайния изход на матча. Свърши времето за първия рунд, но може би арбитъра не успя да долови този сигнал. Така с кик в тялото, доколкото виждам от дясната страна на тялото на Ангелов. Току-що каза треньора му, няма нищо страшно. Разпускат краката му, естествено при положение, че ги използва толкова високочастотно, съвсем нормално е това. 6 седмици тренираше за този матч Иван Ангелов. Той тръгва с карате, когато е на 7 години. Изкарва една година и се отказва, но по-късничко започва да тренира кикбокс. Многократен призьор от държавни и международни турнири е Иван Ангелов. Но определено Виктор Кривой показа, че може да го нарани. Ще бъде интересно как ще започнат най-вече втория рунд за комбинации в тялото, сякаш призовава треньора на Кривой. Ще видим обаче дали Ангел ще му даде подобна възможност. Естествено, наранената част от тялото на Ангел ще бъде търсена от Виктор Кривой. По-раничко беше готов Виктор Кривой за битка. Да видим доколко е възстановил Иван Ангелов. Може би до някъде беше плюс, че нямаше време след нокдауна, за да може Кривой да нанесе още поражение. Съгласен съм, понася се в атака директно Виктор Кривой. Още с самото начало на рунда. Сериозна размяна точно пред нас и Ангелов отново е на пода. Много здрава деснячка, имаше удар през гарда, но Иван Ангелов очевидно е наранен. Има проблеми българина с тези боксови комбинации, които пуска Виктор Кривой. Да, наранена е и дясната ръка, и дясната част от торса на Ангелов, който за момента ще трябва просто да отблъсне Кривой и да търси ето такива възможности да пласира кик. Тези предни кикове вършат доста добра работа, но Виктор Кривой надуши кръв и тръгва напред. Опитва се да се възползва от този ранен нокдаун. Притиснат към ъгъла Ангелов, получава коляно в тялото. Много неприятно, точно слънчевия сплит беше. Всякъде атакува Виктор Кривой. Две прекрасни десни крушета на молдовеца. Бие лоу-кик на задния крак Виктор Кривой. Вече се опита да се възползва от абсолютно всяка възможност, която му се предостави. Тежки мигове за Иван Ангелов. Спря да се движи, остава на едно място и е лесна цел за Виктор Кривой. Размина се кика на Ангелов, който незабавно е атакуван от Кривой. Притиснат е във ъгъла. Дали ще успее да излезе от там? Точно това са указанията от неговия треньор по най-бързия начин да излезе от ъгъла. Тези десни крушета на Кривой разбиват защитата на Иван Ангелов, който отново се връща към киковете. Минута и 20 секунди до края на рунда. Атакува с коляно. Ангелов не остана в обхвата на ударите на съперника си и отнесе две крушета. Сега и ляв прав. Комбинация от удари в главата на Ангелов. Вдигна темпото Виктор Кривой и това не се харесва на Иван Ангелов. Ще измисли ли нещо българинът, с което да спре тези непрекъснати брутални атаки на Кривой? Ето, едно хубаво дясно круше. Могат да се обърнат нещата сега. Ето, че Виктор Кривой не реагира особено добре, когато е поставен под сериозен натиск. Видяхте как сякаш показа слабост точно в този момент. Опита се да дигне ръцете и сега тръгва в контратака, защото осъзнава, че това е неговата възможност. Втори пореден супер атрактивен матч. Екшенът не спира нито за секунда. Ето това е качеството на Макс Файт. 30 секунди до края на този рунд. Все по-тежко диша Ангелов. Хайкик в ръкавицата на Виктор Кривой. Като по учебник беше изстрелян този хайкик, но веднага Кривой се опитва да върне удара. Заби пръстите си Ангелов точно в областта на стомаха на Виктор Кривой.
Въпреки това, той не спира да атакува с крушета, с всичко, което има налично, точно в последните заключителни секунди и на този рунд. Има проблем Иван Ангел в близка и средна дистанция. Там Виктор Кривой е тотален господар. С брутално дясно круше завършва този рунд и двамата се оттеглят към своите ъгли. Дори не пожелава да седне този път Кривой. Показа, че е окей. Сякаш ще има заряд в него. В случая си повярва на база това, което се случи най-вече в средата на втория рунд. Преди мач Иван Ангелов каза, че очаква здрава битка и тези очаквания се оправдават. Съперника ми е доказан боец от молдовската школа. Кораф и подготвен беше мнението на Иван Ангелов за молдовеца. А видяхте какво се случи. Просто не може Иван Ангелов да спре Виктор Кривой. Правеше го в началото на срещата, но след това само с тези кикове не се получава. Според мен трябваше да продължи атакуващия си стил. Изведнъж тръгна в защита. Не знам на какво се дължеше това и каква беше причината. Тръгвайки обаче в защита, позволи на съперника си да вземе инициативата и до момента той не я е изпуснал. Трябва да направи тотална промяна в играта с Иван Ангелов, ако иска да спечели тази среща. Губи с голяма разлика в точките заради двата нокдауна в първия и втория, но или публиката няма да помогне на боеца от Свищов. 3 минути за него, за да се върне в срещата, поне на първо време, да защити тялото си най-вече. Има 3 минутки на разположение, за да обърне мача Иван Ангелов. Трудна задача. Сериозни поражения вече и по краката, и по торса на Ангелов. Виждаме зачервяване и около дясната му вежда, така че нещата не се развиват в негова полза. Основната разлика е, че Виктор Кривой действа с доста по-богата палитра от техники, с кикове, с юмруци. Скъсява дистанцията, много лесно дясно круше в главата на Иван Ангелов. Още едно дясно круше, апъркът в тялото и това е нокдаун. Дали ще успее да се изправи Ангелов? Това е въпросът. Сега връща се на крака, но диша все по-тежко. Изглежда обезкуражен Иван Ангелов, ще стисне ли зъби. Матчът няма да продължи. Край на битката. Има проблеми и с левия крак. Ангелов показа на съдията, че просто не може да продължи. Няма как. Поглежда в момента към лявия си крак, след това и към десния. Опитва се да поеме въздух. Иска му се просто да седне в момента. Изчерпане изцяло. Нищо чудно при някои от лоу-киковете кракът му да е срещнал пищяла на съперника и оттам да се получила травмата. Разбира се, опита се Иван Ангелов, доминираше през, може би, първите 2 минутки и след това Виктор Кривой се разигра и пое контрол върху мача. Ще изчакаме официалното обявяване на решението. Дами и господа, уважаеми телевизионни зрители, победител с нокаут. Аплодисменти за боецът от синята гол, Виктор Кривой! Скъпи приятели, сега е време за реклама.